което е една историческа годишнина. Имате думата, господин министър-председател. Председател на Парламентарната асамблея на НАТО. Уважаема госпожо заместник-председател на Народното събрание, уважаеми дами и господа народни представители. За мен е чест и удоволствие да се обърна към участниците в пролетната сесия на Парламентарната асамблея на НАТО, както и да приветствам генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Провеждането в България на събитие от подобен мащаб в годината, в която отбелязваме 75-та годишнина от активното участие, към което нашата страна се стреми в НАТО през 20-годишната история на нашето членство. Тази сесия е особено важна и поради факта, че първата такава, в която парламентаристи и колеги от Швеция взимат участие като пълноправни членове на нашия алианс. Приветствам ги с добре дошли. И като човек с парламентарен опит, изразявам своята увереност, че техните усилия и опит ще имат сериозен принос в мисията на Алианса. За последните повече от 7 десетилетия държавите членки на Алианса нараснаха от 12 на 32. Това доказа, че демократичните общества виждат в НАТО най-важната гаранция за тяхната свобода и просперитет. И че процесът на разширяване и политиката на отворените врати допринасят за укрепването на евроатлантическата зона на сигурност. Без всякакво съмнение и факта, че процесът по разширяване на НАТО през последните 30 години протече на фона на фундаментални трансформации в евроатлантическата архитектура за сигурност в периода след студената война и бе неразделна част от процеса по адаптирането на Алианса към новите стратегически реалности. Искам да подчертая, че за България присъединяването към Алианса на свободни и демократични държави, които са готови колективно да защитават своята сигурност, не бе просто една външнополитическа цел. Членството на България в НАТО предложи на българските граждани най-солидните гаранции за сигурност. То беше цивилизационен избор. Послужи за вдъхновение и мотивация на няколко поколения българи. Бе мощен стимул за осъществяването на важни реформи и утвърждаването на демократичните ценности и допринесе за развитието на мира и просперитета в държавата. Драстично влошената среда на сигурност след началото на руската военна агресия срещу Украина доказа, че нашите най-базови права и свободи могат да бъдат поставени под въпрос. И дори по-лошо, поставени под сериозна заплаха. НАТО остава неизменен гарант на нашата сигурност и просперитет. В лицето на руската агресия срещу Украина, ние трябва да останем обединени и силно ангажирани с подкрепата ни за Украина, както и да инвестираме много повече в възпиращи и отбранителни способности. В последните години НАТО доказа, че още повече своята значимост и способността си да се приспособява към нарастващите предизвикателства пред сигурността. Убеден съм, че трябва да продължим да следваме този курс на високи амбиции, особено на срещата на върха в Вашингтон. На нея България очаква значими резултати. Срещата на върха ще приеме решения, които ще демонстрират незаменимата роля на НАТО като гарант на сигурността, способността на Алианса да отбранява всеки сантиметър съюзническа територия и да сдържа и обезкуражава всеки потенциален агресор. Украина следва да заеме централно място, като очакваме конкретни резултати за осигуряване на стабилен и предвидим дългосрочен механизъм за подпомагане сигурността на Украина, който е адекватно и дългосрочно финансово обезпечен. Подобряването на оперативната съвместимост на украинските въоръжени сили ще осигури мост към бъдещото членство на страната в НАТО.
Очакваме също в обсъжданията на срещата да се обърне специално внимание на регионите на Черно море и Западните Балкани, преди тяхното стратегическо значение за евроатлантическата сигурност. Тези въпроси трябва да бъдат поставени високо в дневния ред на срещата на върха. Дами и господа, поради възможно най-грешните и трагични причини, Украйна се превърна в защитник на цяла Европа, както и на нашите споделени демократични ценности. От 2022 година Украйна храбро защитава своята свобода и суверенитет срещу руския агресор. Ето защо подкрепата на Украйна и възстановяването на суверенитета и териториалната цялост на страната са от съществено значение за траен мир в Европа. Наш колективен дълг е да продължим непоколебимата ни подкрепа за Украйна и нейния народ. Ролята на националните парламенти е от изключителна значимост за гарантиране на нашата дългосрочна и устойчива подкрепа. България остава твърдо ангажирана да подкрепя Украйна. Толкова дълго, колкото е необходимо. Чрез 7 решения на Народното събрание предоставихме широк набор от помощ – политическа, военна, хуманитарна и за възстановяване. Няма друг регион в НАТО и Европейския съюз, който да е бил така засегнат от войната на Русия срещу Украйна по толкова сериозен начин, както Черноморският регион. Необходимостта от прилагане на стратегически подход към Черно море бе един от основните изводи на Втората черноморска конференция по сигурността в рамките на Международната Кримска платформа, която се проведе в София през април тази година. България последователно се застъпва за такъв подход към региона на Черно море, който да изпълни със съдържание оценката на стратегическото му значение. Нуждаем се от присъствие на НАТО в региона. С войната срещу Украйна, Русия се стреми да установи неоспоримо господство в Черно море и да разшири влиянието си в Западните Балкани, а напоследък все по-често и в региона на Южен Кавказ. Целта е да ерозира европейската сигурност от различни позиции. НАТО следва да продължи да изпраща ясно и силно възпиращо послание срещу всякакви агресивни действия срещу уязвими партньори от региона на Западните Балкани и широкия Черноморски регион и да съдейства за засилване на тяхното устойчивост. Алиансът и неговите държави членки трябва да продължат адаптирането си към настоящите реалности в сигурността, като инвестират в сдържане и отбрана и развиват критични отбранителни способности, особено по източния фланг и в Черноморският регион. Гарантирането на необходимите ресурси е ключово за изпълнението на тези планове. Злонамереното използване на нововъзникващи технологии, дезинформацията и други хибридни заплахи все повече застрашават нашите демократични ценности и обществена устойчивост. Наложително е постоянното укрепване на нашата готовност за противопоставяне на тези нарастващи заплахи чрез целенасочени усилия на всички засегнати сфери. Участието в съюзнически и партньорски инициативи укрепва нашата устойчивост и насърчава един цялостен подход към тези предизвикателства. В тази връзка, предложението за изграждане на Център за устойчивост на демокрацията в главната квартира на НАТО, лансирано преди 5 години и залегнало в стратегическата концепция на Алианса, придобива все по-голямо значение в контекста на постоянните хибридни атаки на авторитарните режими срещу нашите демократични системи. Дами и господа, позволете ми да завърша като заявя, че историческо постижение на НАТО е запазването на мира в Европа в продължение на 75 години, чрез адаптирането към един непрекъснато променящ се свят. Алиансът съществено е допринесъл за създаването на много по-здрави връзки между съюзниците и за продуктивно политическо взаимодействие между тях. Сега, повече от всякога, трябва да демонстрираме нашето единство и нашата решимост да се справим ефективно с настоящите и бъдещи предизвикателства и заплахи. НАТО не е създаден за противопоставяне, а с положителен дневен ред за защита на нашите ценности на свобода
и демокрация. През 2025 година Парламентарната асамблея ще чества 70-та годишнина от създаването си. Време, през което успешно е осъществявала връзката между НАТО и народите на съюзниците, чрез избраните от тях парламентаристи. Нека се радваме на привилегията да бъдем част от Алианса с гордост и решителност, но и с готовност да си сътрудничем още по-тясно и да засилваме единството и солидарността си. Всички знаем, че заедно сме по-силни. Благодаря.